Пет автобусни и две тролейни линии ще обслужват варненци в новогодишната нощ. Праздничната програма ще започне в 22 часа на 31 декември и ще продължи до 2 часа на 1 януари. На 31 декември синята зона във варна ще бъде платена от 9 до 20 часа, а на 1 януари ще бъде безплатна. Пет автобусни и две тролейни линии ще обслужват Варнинци преди и след празничния концерт, заедно в новогодишната нощ, който ще се проведе на Централния площад Независимост. Програмата ще започне в 22 часа. От градски транспорт Варна информират, че в празничната нощ ще бъдат извънредно обслужвани автобусни линии 7, 17, 20, 31, 148 и тролейбусни линии 82 и 83 от и до квартал Владислав Варнинчик. Движението на автомобили в района на площад Независимост във Варна няма да бъде ограничено.